Това е картичка, една от най-популярните на Георги Аспарухов, с потвърден от неговата съпруга автентичен автограф. Негов автограф. Като тук историята също е запомняща се. Тази картичка, тя ме намери мене и дъщеря ми, а ние не сме я търсили. Едни кофи за буклук, виждаме оставане едно табло от дебел картон с рамка и изрезки на разни моменти на Левски от историята на клуба, но личи, че е много старо табло, прашасало, разнебитено. И аз викам, тате, виж, някой изхвърлял това табло, дай да си го вземем, ще го изчистим и да си го сложим в гаража или някъде в къщи да ни помня за клуба. И взимайки го, виждам тази картичка, която беше най-горе в средата сложена. Викам, виж, има и хубава картичка на Гунди. Някой е имал. Пазена е толкова време, защото самата картичка е от сезон 64-65. Пазена е, някой е видял Гунди и е взел автограф. След това е седяла най-вероятно в някакво мазели таван на стена. Може би човека, който е взел, е починал. Негови наследници или тези, които си купили апартамент, я изхвърлят до кофата и оставят. И аз и дъщеря ми минаваме в този момент и я виждаме, защото можех и да не обърна внимание, просто да подмина. Така че нещата, когато са писани да те намерят, те те намират.